Втори път съм тук и точно това коментирахме с моите колеги, че сме много очаровани от спокойствието и от гостоприемството. Što se nastave tiče, imate li vi šta da naučite iz ove škole, da vi nešto njima prenesete? Винаги има какво да се научи, да разменим опит, тъй като училищата имат сходни специалности и е голяма радост за децата. А шта знате о Пироту? Да ли знате нещо о традиционалним јелима, о играма, нещо посебно, што ćete да видите, да научите овде? Ами преди 6 или 7 години бях тук и не помня много да съм традиционни неща да сме разглеждали, освен един манастир, ама очаквам може би този път да научим нещо повече.